Виж ги, днешното поколение никакво не поздравява по-възрастните, ама никак. Все надути, наперени вървят, като пуйки. Виж я, баба Тикичка пак напълнила чантите, да няма намаления в Kaufland, случайно не съм ходила скоро. Сигурно пенсиите са пуснали. Виж я как бърза, като пуле пред майка си бърза и тя. Ей, дете ти, на кого си чадо, бе? На кого? По-силно говори, бе, бабе, че не те чувам. Сливи ли имаш в устата си? На Маричка куцата внучка ли си, бе? О, така кажи, бе, ние с нея сме шести братовчетки. Да я поздравиш от мен, ей. Како? Умряла ли? Как умряла, бе? Ей, тя се отърва, бе, мама му стара. То стоя скъп живот. И аз скоро шарит камбаната ми се струва. Оле, извинявам се, това ли е класната стая на 7 Б? Муци, свободно ли да тебе? Ще седа за теб. Да бе, брашно си взех от Kaufland, имаше намаление. Гледай колко много. Аз съм на Анастасия, майка, и да. Пак ще искат пари, аз ти казвам. Възможно ли е малко по-раничко да се тръгнат, защото има намаление в Kaufland и да не ги изпусна? Имам въпрос, че ние не дадохме ли пари миналата седмица за екскурзия? Аз пари нямам. Той е скъп живот, малки заплати и скъпо олио, няма как да стане. Зоологическа градина. Как може и без зоологическа градина да минат? Вижте какво на село. Овце колкото искаш, кози колкото искаш, патки колкото искаш. Мале, Муци, ти как си, бе? Как е Гошко? Ние не говорим силно сега. Боже, тази какво се превзема. Аз ще мога ли да тръгвам, че гоня автобус и Kaufland ще ми заминат намаленията? Защото е много хубаво. Стройте се по двама за ръка. Не искам да се пръскате. Няма да търся никой като падар тук да се занимавам с вас. 8:00 трябва да сме тръгнали, автобуса сме платили, за да може да тръгнем веднага. Ще изкачваме връх Ботев. Аз няма да се занимавам тук с вас. Да не ви да съм ви тук някаква слугиня. Така, започваме. Анастасия, естествено, няма и да я чакаме. Продължавам. Божидаре, ще ти дърпам ушите, слушай. После какво? Ще ма съдят, ако останеш тука. Така, Георги. Елисавета, ела тука, стига си играла с тая котка. Ей, големи деца станахте, бе. Още бебешки акъл имате. Така, Стефан, Георги, Петра. Ела тука веднага, момиченце. Ей, кът падар съм. Здрасти, Саше. Георги, изчакай малко да купя лекарства. Здрасти, Саше. Малкият се оплаква нещо. Кашлям, болял го гърлото. Ето към една рецепта от доктор Георгиева, да я видиш. Да. Бе, слушам. Как не слуша? Георги, изчакай малко. Говори с жената. Не виждаш ли? Ще те зашлеви, ще те пратя вкъщи. Разреван, разбра ли? Бе, слуша. Никак не слуша. Ти как млази по нервите цяла сутрин. Не иска да ходи на училище, болява го гърлото. Само лъжа, ти казвам, лъжа. Цяла нощ на компютъра ми играе. Дай ми някакъв сироп за кашлица. Суха или влажна? Георги, каква ти е кашлицата, бе? Казвай каква ти е кашлицата, няма да ти вади думите с ченгел от устата. Сливи ли имаш? Същи като баща си. Бе, давай там за суха кашлица. Лъквай. Право не мога вече. Да. Ти как си, мила? Good morning, students. Sit down, please. Как така не си разбрала? От сега да ви кажа, че това е част по-английски. Каквото сте разбрали. Тези неща съм ги взели още 5 клас, аз няма да повтарям като балалайка. Разбрахме ли се? Write down in the notebooks past simple. Тези отзаде по-тихо, you're going out to the principal, alright? Don't make me repeat. Past simple is very past and it's very simple. Okay, I will repeat. Past simple is very past and it's very simple. Okay? Okay.
Боже, как отлетя това време бързо и неусетно. От и такива малки зверове ги обучавам вече 12 години. Всички ученици от моя клас ме уважаваха до един. Затова и очаквам най-хубавото да кажат за мен. А сега специален поздрав към класният ръководител на 12А, госпожа Караманова, ще изпълни Анастасия Димитрова. Тихо, тихо, Караманова влиза, пак е вкисната, това й е девиза. Тука двойка, там отсъствие, хич не и дреме. За нея всички ние сме голямо бреме. Независимо, че беше лоша и зла, понякога имаше и добра душа. 5 минутка пускаше ни всеки ден, а ние тайно искахме от нея да се отървем. На днешния ден мъчението свърши, но най-странно е, че всеки от нас завърши. Аз това ли заслужавам? Аз си знаех, че трябва да оставя в същия клас. Знаех си. 7 часа е. Изтървахме закуската. Ставайте всички, ставайте! Георги, айде бе, какво правиш още в тая баня? По-бързо бе! Ей, значи ще изтървем закуската. Аз за какво плащам? За какво плащам? Така, добре съм. Хайде всички! Айде! Още спите! Няма за кога да чакаме. Слънцето сега ще изгрее. Георги, взели чадъра. Добре, аз пари за чадър нямам. 20 лева на централния плаж, Десислава, взели кърпите. За какво си ми бе? Айде бе, вземе ги тея кърпи, тука са. Ни хубави кърпички съм взела, аз пари за шезлонги, за чадъри нямам. Няма да ходим с колата, пеша ще ходим. Бе, няма да давам излиш пари за гориво, бе. Отиваме долу в рецепцията. Закусваме, аз пари съм давала за закуска, да. Какво от това, като е 7 часа, бе? Тръгваме. Чакай, бе, водата, бе, вода без вода, къде? 4 лева е на плажа, да. Учиш мата, да. Айде. Добро утро, ученици. Сядайте по-пълно, защото има много важен урок за вземане. Така, готови ли сте? Запишете, полези, изкопаеми. Какво е това? Защо дъската ми не е изтрита? Аз къде да пиша сега? На челото ми отгоре? Какво е това? Това е просто едно неуважение към учителят, който стои пред вас. Как така имате време да бягате в коридора, да ходите зад училище да пушите цигари, но нямате време да изтриете една дъска? Как се нарича това? Знаете ли? Нарича се абсолютно безхаберие и мързел. Това се нарича. С всяко едно поколение ставате по-зле. Няма да започне час, докато дъската ми не е почистена. Айде, дежурните ученици да излизате да почистят дъската, иначе не знам. По-бързо? Кой е дежурен? Хайде излизайте, достатъчно ми загубихте от времето. Айде да се почисти дъската, иначе започвам да изпитвам по номера. Значи, пълно безхаберие. Абе, госпожо, това е тая двойка, бе? Нямаме поне за 3. Тая пак ми писа двойка без причина, човек ще поудея. Какво? Какво се направя пак? Извинявайте, че закъснях. Имаше намаление на картофи. Какво ще кажеш за новите маратонки, бе? Яки, 200 лея. Вчера баща ми ги взе. Човек да идва между часа, че така съм гладен. Една цигара да пафна и всичко ще е ток и жица. Добре, спирам. Иначе. Георги, баба, ела да ти покажа сега как се работи тук на село. Айде, идвай, няма да ми се правиш да ми се ги визиш, че като те ударя с тази пръчка, ще видиш ти. Ама няма да ми казваш нето и да не ти града тук. На село се работи само. Ще виждаш ли го това? Я да видим майка ти сега какво е направила за спрането, как го е простряла. Оставила си ръцете. Ама Светле, аз ти казах, първо се започва само с бяло, не с черно, Яла сега да ти покажа как се бире царевица. Аре, стига се съвлачил. Вземаш кочана и въртиш. Аре ти си. Айде, пи. Георги, ела тука да ти покажа как се хранят кокошки. Аре, бягай ти от тука. Като не видели. Quiet, please, children. По двама за hands, няма да повтарям, okay? Няма да ви гони селият Лондон. Hello! My name is Mrs. Nikolaeva. Me and children from Bulgarian school here searching for restaurant. Eat, drink. Бе, не мога да го разбера той. Какво ми фъфли под носа си? Бе, Анастасия, come here. Ела да превеждаш, че не мога да се оправя с този. Те са англичани, имат ужасен акцент. Ела тук, бе.
This Anastasia, she translates, yes? Бе, как не можеш да го разбереш, бе? Аз ще се оправя. Children eat restaurant toilet. Хайде, ученици, днес ще пеем една класическа и емблематична песен за българският народ. Кой знае коя е тя? Дай, Ванчо. Васко, жабата? Не, Иване, не тази. Друг, кажи Гери. Скибиди дап дап? Не, Гери, не. Така, давам тон, пейте с мен. 3 и... Това е Лола крава еспаньола, маха супашка като кажеш ола. Това е Лола крава еспаньола, клати муцуна като кажеш. Всички! Мъ!